Здравейте, приятели! Една приятелка, която се казва Елиза, ме помоли да направя ревю на куклата си на Лейла Биливикс. Рошава е, знам, но защото е стара, затова е така рошава. И така, нека да започваме. Да знаете, че от аксесуарите и съм загубила гребенчето и огледалцето. Ето на Флора ви го показвам това. Аз и на Флора огледалцето съм загубила, но гребена е в мен. Това е на Флора, да знаете, не е на Лейла. На Лейла беше същото гребенче, но само че синьо. И същото огледалце, но само че огледалце и синьо беше, нали? И ето това е на Флора гребенчето, но на... Опа. Сега ви го показвам него, за да видите как изглежда на Лейла изглеждал, само дето то беше синьо и така, няма значение. Другите и два аксесуара са геловете за коса. Ето този гел. Опише Wings Club Hair Color Cream. Цветен крем за коса. И ето тук също. Пише същото и тук е логото на Wings Club и е зелен. Този е тюркоазен. Много са готини, тюркоазен е по-пълен, радвам се. За косата и са, но нещо гадно се получи тук. На Флора се получиха кичурите, но малко са си стили, защото ми е стара куклата. Тази също е стара, но нещо не и се нанесоха кичурите. Добре, така и стана. И се получиха. И аз не знам защо. И така. И ето това е лентата им. Тюркоазената и лента, която и беше тук, но аз реших да я махна. Аз я махнах, но вече не може да се сложи, за жалост. Това не го достигам, като го сложа на главата. Не достигам да ги залепа двете. И съжалявам, но това ще го ползвам за всички кукли. Така, да започнем с ревюто на куклата ми, че нещо се забавихме доста. Ето я куклата Лейла. Тя има красиви сини очи, лилаво, цикламено май червилце. Лицето им е много готино, много ме кефи тази кукла, въпреки че Лейла ми е най-мразната от Wings, ама самата кукла просто наистина много ме кефи. И така, ето я косата и тук е най-разрощения кичур и не можаха да се нанесат, както казах вече. Това геловете на косата и така, съжалявам. Това е косата и тя е кадърва и доста бухнала. Така, ето, това е гердане, отзад е така завързан с панделки, изчакайте малко. Ето така, отзад е завързан като панделка, ако виждате. Тук има едно диамантче, което е на нейния гердан или не знам какво е това. Ето е блузката и тук няма ръкав. Няма ръкавки, а тук има един ръкав, къс. И тук е зелено. Самата блузка е синя. А поличката и наистина много ме кефи, но жалко, че е закрепена за панталоните. Аз исках да е само поличката, защото тя е много по-готина. Ето това е ръкавичката и другата е... Забравих да извадя от шкафа, като тези другите неща. Там, както я видяхте вчера, какво има в кутията ми на Monster High, там видяхте, че е едната и ръкавица, но сега не ми се вади, защото забравих да извада. Няма нищо и на другата ръка имаше същата, да знаете. Ето светло-розови са и ръкавиците и малко блестят. Ето това е панталончето и тук са ни зелени закрепени за него. Тук също е същото, ама на поличката, и която е закрепена, за съжаление, на панталона. И ето обувките наистина доста ме кефят. Ето ги, много са готини обувките им. Те са тюркоазени. Ето е розово. Ето, и са много готини. Тук са светло тюркоазени, синьо-зелени направо да се каже тук. Самите обувки иначе са тюркоазени, страшно ме кефят.
Много са готини. Формата им ме кефи. Аз обичам такива обувки за кукли. И така, чакайте да й донеса крилата, че забравих да й ги донеса. И ето я куклата с крилата, само да им мръдна косата. Ето така. И тя е доста разрушена. Куклата не е много хубава сега. Всичките ми кукли не са хубави с разрушени коси. Няма значение. Ето и ги крилете. Много са готини. Тук отгоре е синьо, небесно синьо, а отдолу розово. Трите ми любими цвята са такова розово, светло лилаво, да, люляково имах предвид, и небесно синьо, и се радвам. Много са готини. Това са ми два от любимите цветове само. И така, тук има ни дръскулки с тъмно синьо. Това ми е най-омразният цвят, такова тъмно синьо. Иначе това е тюркоазено и увива крилата. Тук малко си махна блясъка. Такъв цвят също обичам, ама не ми е от любимите. Иначе ме кефи също тюркоазения цвят и така. Ето отзад са същите, така само дето нямат блясък, иначе са същите. На пипане не са с блясък. Опа. И така. Това беше горе-долу куклата. Гледайте и другите ми клипове, коментирайте и се абонирайте. Чао, чао!